Здравейте, BlackBerry фенове! В този видеосъвет ще ви покажа как може да изтриете повече от едно известие в BlackBerry хъба. Някои от нас вероятно знаят, но има и такива, които все още се чудят как да го направят и го сметят за недостатък в BlackBerry операционната система като функция. Но тя съществува, в смисъл можем да изтрием повече от едно известие, в смисъл можем да изтрием 100, 200 или всичките на куп. И то само с няколко жеста. Виждаме тук, в хъба, съответно имаме, сме в момента на акаунта на LinkedIn, имаме няколко известия, имаме, те са подредени съответно по дати. Можем да, известният начин за изтриване е да задържим върху даденото известие и да изтрием. Можем също и да маркираме няколко, ето така, и да оставим тези, които са ни нужни. Другият вариант, който е да задържим с пръст върху най-горната дата, примерно където е записано 18 декември 2014, задържаме. Виждате, че маркирахме цялата поредица от известия. Ако желаем обаче все пак да си оставим горният отрязък от 18 декември и да изтрием от 26-ти, по-назад всичките стари известия, задържаме върху 26-ти и така маркираме всичките надолу и оставаме с най-новите, последните всъщност известия. И от тук Delete Prior изтриваме всичките. Ето, направо ще го направим нагледно. Така, Delete Prior. Тук имаме питанка дали наистина искаме да ги изтрием. Разбира се. Готово. Това важи не само за тук, това важи и за целия BlackBerry Hub. Ето, виждате. Задържаме на най-горната дата. И всичките ни известия биват маркирани. И така можем да ги изтрием. Надяваме се, че е било полезно за вас и този BlackBerry видеосъвет. Всичко най-добро и весели празници ви желаем от BlackBerry in BG.